Здравейте, дорогие зрители. Здравейте, хора. Искам да ви кажа, че си пия хапчетата за шизофрения. Ама като не мога да ги пия, не мога да преглъща, не ги дъвки. Ето можете да попитате в аптеката тези лекарства за какво се пие. Тъй като много хора казват, че това лекарство е за шизофрения и трябва да го пия. Това е за то,